Здравейте, приятели! Да ви представим Honda CB 500 92 година. Мисля, че се води спорт. Напълно оригинален вид. Все още не се знае дали ще се разглобява или ще се прави. С документи е мотора. 2 талона. Да покажем талоните. Ето тук има и други за части. Ето ги документите за душманите, които казват, че без документи са били. Ето го мотора. 94-та излагах, не 92-та. Ето го и малкият талон, ето и калфен трак има. И така. Поздрави от Бат Георги.